Мили деца, скъпи родители, уважаеми съграждани! Тази вечер сме се събрали всички заедно да запалим светлините на коледната елха, която е предвестник на коледните и новогодишни празници. Тези празници може да кажем, че са едни от най-красивите, тези, които очакваме с нетърпение. Изпращаме старата година, посрещаме новата и си пожелаваме тя да е по-здрава, по-щастлива, по-успешна, по-благодатна, да се случват само хубави неща и най-вече новата година да е здрава. Мили деца, вие сигурно с нетърпение очаквате дядо Коледа, който се е обадил на кмета на общината
че тази вечер ще мине през Вятово, защото децата на Вятово са много послушни, много ученолюбиви и за това заслужават подаръци. Сега кмета ще ви каже какво се е разбрал с дядо Коледа, кога ще дойде и давам думата на кмета. Здравейте, мили деца! Как сте? Ами, за съжаление, чух се преди 5 минути с дядо Коледа. Каза, мислех да мина през Вятово, но някак си не чувам детски глъч тук. Не чувам децата да се веселят, не чувам децата да рецитират, не чувам децата да пеят, така че казва, те явно не ме искат. Искате ли дядо Коледа да дойде? Я малко повече да ви чуе. Сега, от тук всички заедно да извикаме дядо Коледа, ела при нас. Така, аз съм сигурен, че дядо Коледа, нали знаете, че дядо Коледа има способности на вълшебник. Той чува отдалече, има едни големи уши, с които чува и където и да е, когато има толкова деца, идва при тях. Така че от тук и аз да го поканя, нека дядо Коледа заповяда, вятовските деца го чакат с нетърпение да го видят и да получат подаръци. Нали така? Само че има един друг проблем. Дядо Коледа обикновено идва с шейна. А пред шейната има елени. Колко бяха елените? Колкото толкова. Само че, както виждате, я си огледайте. Според вас, дядо Коледа може ли да дойде с шейна? Няма да може, защото снега го изчистих миналата седмица. И не оставихме сняг. Иначе, ако бяхме оставили снега, ако не бяха се оплаквали много, щяхме да оставим малко сняг и дядо Коледа да дойде с шейната. Само че сега, с какво ли ще дойде дядо Коледа? Айде бе! Откъде пък знаете? Видяхте го! От тези деца нищо не може да се скрие. Къде е дядо Коледа? Ами айде да го поканим. Дядо Коледа, бъди така добър да дойдеш при милите деца. Дайте с една коледна мелодия да поканим дядо Коледа. Той май му бърка пътя. Май няма да дойде тук. Елате тук, елате. Те да му покажат пътя. Да не се обърка. Дядо Коледа, тук снимите чакаме.
Я да видим сега кой е слушал и кой не е слушал. Много ти малка коляда тази Коледа. Бая висок, дядо Коледа! Деца! Бая висок! Много е тежък чувала, много тежки са ли! Някой да не го отмъкне, да остане без подаръци. Ето води внучката си Снежанка и чуджето. Добре дошъл, дядо Коледа, добре дошъл. Заповядай, тук сме ти приготвили. Къде да седнеш? Заповядай, дядо Коледа. Децата с нетърпение ти много чакат. се е изморил. Деца, я малко да се отворим, малко по-назад, че както виждате, дядо Коледа е възрастен човек. Слушахте ли? Слушахте ли? Слушахте ли, дечица? Слушахте ли? Дядо Коледа, тук са едни от най-послушните деца. Щом са послушни, заслужават подаръци. Подаръци ще има. Ще има за всички подаръци, но трябва много да слушате. Трябва да се учите и изобщо трябва да бъдете послушни дечица. Бяхте ли послушни? Браво на вас! Дядо Коледа ще седне малко, защото... Сега, дядо Коледа, ти седни сега. Нашите деца са ти приготвили кратка програма, така че всички заедно ще слушаме изпълненията на децата от детската ни градина. Тъкмо дядо Коледа да си почине малко и да се зарадва от атмосферата в нашия град. Поне за сега е добре, нали така? Да. Хайде, деца, дайте малко по-назад. Сега да изслушаме и дечицата от детската ни градина. Нека да види децата от детската градина, какво ще му измеят. Това е от вас, още да види. Минете назад, че се снимате просто. Хайде мъничко назад се дръпнете и да дадем думата на децата от детската градина, да ни покажат какво са научили през изтеклата година.
Дядо Коледа не спи, а селенчета лети, да раздава пълен кош с играчки тази нощ. Пълнеше едната цяла Коледа, снежно-бяла, пещи звънчета вън, чувам нежно зън. Дядо Коледа ела и под нашата елха, дар за мене остави, че съм слушал много дни. Коледа, харесаха ли ти децата? Добре ли са си научили стихчетата? За това заслужават подаръци. Но преди дядо Коледа да раздаде подаръците, искам да поканя отново кмета. Той ще светне коледното дърво, за да стане днешната вечер още по-приказна и да даде начало на вълшебните коледни и новогодишни празници. Заповядайте, господин Мехмет. Благодаря ви. И аз на свой ред да пожелая на всички весели коледни новогодишни празници. Нека новата година да бъде по-успешна, по-здрава от изминалата. Нека всички деца да получат подаръците, които са си поискали от дядо Коледа, да бъдат послушни следващата година и да се поздравим на края на 2024 и си пожелаем много здраве и до година. Така че сега ще помоля всички да ми помогнете. Нали знаете да броите от 10 надолу? Я да видим. 7, 5,
2, 1. Звуците на коледна и новогодишна музика, дядо Коледа ще ви раздаде подаръци. Много моля да се подредите тук. Да, да се подредите един след друг. Внимателно да изчакате. Подаръци ще има за всички. Може да си правите и снимки. Така че бъдете търпеливи. Всички ще получат подаръци. И се наслаждавайте на хубавата елха. За добрия човек